studying. Надявам се да не го снимат с... Али Сексу, с кой ще да играе? Само той ми ли се губи в момента, неговия опонент. Да не някой я шведа яд да чайна. Е, да чайна от кой отпадна? А, от Лик Сан-су отпадна един. Чайна играе, да чайна се. Е, значи той играе с Лик Сан-су. Взема ли да им направя тия по едно забавено слово мощно?
Много ме изпипава тази температура. Да, не съм си. Това Алексей, пита ли го нещо за курса? Не, не съм, а той няма нищо в смисъл. Той тук решава дали ще прави. Не, не, дали е чул. Е, тя да не ми каза, че са завършили известно време да направят. Па ти глупости, това место да правят всеки година да има. Не, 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 това е някаква програма, която е породи, че видове спорт, те като се прави 3-4 поредни години. Вече има вероятно да го трябва да финансира. Да, да, да. Видеш ли, видеш ли на Ким ръката му след всеки удар как се пиза в изходна позиция обаче. Няма да си чака пак на Бетхен да му дойде, си я приготвя за, за удар. Видиш ли, виждаш ли, виждаш ли?
коментираха Каракашевич. Не бе, между другото се струва странно. Трябва да си погледаме в момента. На едната маса, дваната колеси, там Каракашевич, там Мацудер. За какво става? А втория в Дания дори не ни прави впечатление.